И здравейте, днес играя Rocket League и ще играем един матч и сега започваме. Нека да видим дали ще спечелим и старт. Ще изтяка малко отзад. Топката не мога да я видя. Скочи късно. Сега няма смисъл просто да си хъбълбуса с страна напред. Ето видяхте, че нищо не направихме. Сега може да го изхъпа! Yes, бе! Гол. 1-0 в четвърта минута 42 секунда. Само какъв гол. Малко още насъни бе, ако я бях ударил и нямаше да е гол. Толкова се бутахме и толкова сега по-близко. Пак по-близко. И аз ще застана малко на врата така. Пък чак да бърка да изби. Нямам буст. Фак. Това е много гадно. Този ме избута. Това беше гол, иначе ме... това щеше да е гол, но ме избута. Ай, пазете се, бе. Как е класнах лекичко. Край гол. Добре. Помисля, че той на вратата е от тяхния глас, само че той бил значи. Ай! Не! Аре бе, направете нещо. Питах се да стана. Дай! Скок! Първия ударих. Между другото няма никакво значение дали ще ударя първи или последен, защото може да удара последен и да я вкарам. Това че няма. И какво стана пък сега? Този пък наша да гледа къде кара. Не мога да. Айде! Как ще... Това беше гол, ако беше оставил този... Пък толкова беше лесно, толкова само трябваше да я докосне. Пази са! То това бил друг разговор, да се паси на друг отговор. Ай, дори! Браво! Ще оставя. Лайк си. Видях, че има някой. То не видях, даже си помислих, че има някой. Имаше, ама естествено горна града и някой там почти да изпре тази топка. Добре. И аз сега къде стръгна. И няма да я дадат. Чакай, аз се върта от половин час да взема този буст. Ай! Не, няма смисъл просто. Този път прави човек за удари. И много скачат. Давай. Идва към най-четвърто. И аз се обръщам да ударям тъпо. Някой да ми изведе напред и аз да карам. Правя. Не, край гол. Как? Да пропуснаха. Какво правя, бе? Чакай да му помогна. Да, че той съм. Добре, тук ударих, добре. Добре. Сори. Той го пътнах без да искам. Добре. Пак не е гол. Още една минута остава. Забравих да скоча. Аз не забравих да просто скоча много късно. И... Какъв гол просто.
Не спасаемо. До това ще загуба. Почнахме много добре, но после беше зле. Почнахме после зле да играме. Буса. Аре, не мога да къде е топката. 30 секунди. Давайте. Бързо. Аз мога да се топката. Какво стана, бе? Дето да го пак. Не, губим. Давай. Дайте напред. Караша. 3 секунди останаха и я вкарахме. Аз какво се връща и аз? Как я пропусна? Не, трябва да ще има равенство 100%. И тук не ще направи добре. И пак се нареждаме. Айде, една секунда. 1, 0. То. Овертайм. Давай, аз ще седя тук. Добре. Не го. Нямам буст. Това не е хубаво. Гол. Ако има буст, можеше да я вкараме. Айде. Давай, още малко. Браво, бе! Бихме ги. Какво спечелим сега? И гуми, които аз имам по-хубави неща. И до тук мисля да приключвам с този епизод. Чао!